Здравейте, ето и атаката. Просто без да исках спрях видеоклипа и сега ще я направя. Сега ще се сложа за малко на пауза, докато намеря. Намерих. Не е нещо, кой знае какво, обаче забележете. Този е клан БГ Army. Явно е в БГ клан. Ще го атакувам. Няма и чиста клан каса. Пак какво стане? То път с джайнти, защото и аз не знам. Ще почна да бия с глайп, обаче трябва да слагам два голема. Оп, мамка ти. Не. Спасих се. Този мутар мислих, че ще ми убия лоурейкърите, обаче имах късмет. Така, сега ще ги рейжна лоурейкърите, да могат да чупат стена там. Охо, абе добре се получи. Бая стена щупиха, честно да ви кажа. Така, един хилим спел. Оу, добра атака. Още един рейж спел. Не вярвам да го взема на 100%. Чакай малко. Не вярвам. Мамка ти. Не, няма никакъв шанс. Даже не знам, мисля дали да го спирам. Спирам го.